И какво става, хора? Аз съм Ender Dragon BG. И това е, че си направих Facebook страница. Надявам се да ви харесва. Значи е тук. Ще има линк в описанието. Направих го преди 1 час. Пиши. Почти 1 час. И ето го. Тук ще качвам снимки от моя канал. Кога ще качвам, дали ще правя нещо като стрим, giveaway, нов клип на нещо и така. Това е краткият клип, но много е кратък, знам. Но просто го направих, за да ви покажа, нали, страницата. Ето го линка в описанието. Ето. Така. И ето сега ще напиша тук нещо. И точно ще го кажа и в клипа. Извинявам се, че духнах микрофона. И ето. Ще го кажа и в клипа. Очаквайте клип как да направите скин в Minecraft. Лагна ми, извинявайте. Така, ето, това е Facebook страницата. Абонирайте се, харесайте я и ок, хайде, чао!